Даниил Николаев е роден през 1852 година в Болград, Бесарабия, по това време в Русия. Като младеж постъпва в Одеското военно училище, иска да се включи в четата на Христо Ботев, участва в Сръбско-турската война от 1876 година и е един от първите, които през април 1877 година се записват в българското опълчение. Неговият командир, генерал Столетов, заявява пред опълченците: „Вам Бог заповядва да бъдете герои!“ И Даниил Николаев не го разочарова. Той се сражава при Стара Загора и Шипка, а при Шейново е пръв на най-опасния турски редут, където е ранен. Лично руският император Александър II го награждава. След руско-турската война Николаев става офицер в милицията на Източна Румелия. Бързо израства в йерархията, а куриозното е, че османският султан, срещу когото се е сражавал във вече 2 войни, го произвежда в чин майор. През лятото на 1885 година става ясно, че единствено войската може да осъществи съединението на княжество България с Източна Румелия. Затова Захари Стоянов търси помощ от Николаев, като направо му заявява: „Бай Николаев, в глуха линия сме изпаднали.“ Младият офицер ръководи военните сили, които на 5 срещу 6 септември осъществяват съединението. Даниил Николаев е първият, който в Пловдив извиква: „Да живее съединението! Да живее княз Александър!“ И магията се случва, при това без съпротива. Назначен е за главнокомандващ на войските в Източна Румелия, защото съединението трябва да бъде защитено. Следват денонощия на трескав труд за главнокомандващия, който изработва план за защита на южната граница и съсредоточаване на войските там. Ударът срещу Съединена България обаче идва от съвсем друга посока. Започва Сръбско-българската война. Николаев изпраща всички свои войски към Сливница и след героичен поход от юг, те пристигат в най-нужния момент. Самият подполковник получава от княза командването на българските сили и ги води към победи при Драгоман, Цариброд и Пирот. Не случайно е първият награден от княз Александър I с военен орден за храброст и е произведен в чин полковник. Войната свършва, но армията се политизира и много офицери, доскорошни приятели и колеги, се оказват непримирими противници. Вече изявил се като русофоб, Николаев не приема детурнирането на княз Александър I през 1886 година. Той е назначен за военен министър в правителството на русофобите и започва разправа с превратаджиите. За русофилите, които се бунтуват в Руси и Силистра, заповядва: „Щом осъдите някого, разстрелвайте го незабавно.“ Така Николаев носи отговорност за смъртта на довчерашни свои другари, като Олимпий Панов, Димитър Филов, Атанас Узунов и други, но ги разглежда единствено като предатели на Отечеството. Само във връщането на Александър I Николаев вижда изход от държавната криза. Това обаче е невъзможно, а и го изправя срещу регента Стамболов. Последният успява да се наложи, военният министър е отстранен, а за княз на България е избран Фердинанд. Николаев се връща в казармата, но не одобрява новия княз и не крие отношението си. Фердинанд не забравя това и заради една нанесена му в двореца обида, 40-годишният генерал подава оставка през 1893 година. След 4 години, по желание на княз Фердинанд, Николаев е помолен да се върне в редовете на армията. През 1907 година отново става военен министър, а през 1908 е част от правителството на Александър Малинов, което обявява независимостта на България. От следващата година е генерал от пехотата, което е най-високият чин в българската армия. През 1911 година Даниил Николаев отново преминава в запаса, а през Балканската война е назначен на скромна тилова служба. Националните катастрофи разтърсват запасния генерал, а преживява и лична трагедия. При атентата в Света неделя през 1925 година губи единствения си син.
През 1936 година цар Борис III връчва на генерала най-големия български орден Свети Кирил и Методий, а през следващата година го моли да стане кръстник на новородения престолонаследник. Това не е случайно. За поколения българи Данаил Николаев е символ на истински патриотизъм и висок професионализъм. В негово лице царят вижда приемствеността в националните идеали. През 1942 година спира да топти неспокойното сърце на патриарха на българското войнство, който си отива с илюзията, че е видял осъществена мечтата за национално обединение.